Един град на Балканите пази хилядолетната история на Европа като жив музей. Съвременник на митичната Троя, обитаван от траките чак до появата на Филип Македонски, който го обгражда с крепостни стени и му дава името Филипополис. Грандиозна метрополия по време на римляните. Динамичен, интересен, пленителен. Днес името му е Пловдив. Разположен е на една от най-плодородните земи в България – Горно-Тракийската низина, само на час път от столицата. Река Марица създава неповторима и романтична атмосфера, като разделя града на две и го превръща в магнит за туристи, хора на изкуството, бизнесмени. Звучи невероятно, но Пловдив сякаш живее едновременно в миналото и в настоящето. Тук само за едно денонощие ще успеете да пътешествате 8000 години назад. Но днес Пловдив ви очаква и за едно по-различно от разходка във времето пътешествие. Вълнуващо приключение в света на вкусовете и ароматите. В винарско имение Драгомир двама български енолози Наталия и Константин с помощта на техния приятел Валери сбъдват мечтата си да променят представите за българското вино. Наталия Гаджева и Константин Стоев не просто произвеждат вино, те го създават. И двамата обичат да експериментират, а опита им като специалисти им позволява да го правят. Така се появяват атрактивни, интересни, с характерни и запомнящи се имена колекции. Каризма, Питус, Сарва, Амрита – това са само някои от култовите названия. Да, това не е грешка на езика. С Драгомир виното е на път отново да се превърне в култ, точно както е било при древните траки. Всяка книга има своя автор. Но опитвали ли сте някога авторско вино? Вино, което носи подписа и почерка на своите създатели, а защо не дори и техния характер? Вино, при което всеки етап на процеса на производство, от подбора на суровина до избора на етикета на бутилката, е творческо решение. С Наталия и Константин това със сигурност ще ви се случи. Независимо, че екипът на винарната е млад, качеството на продукцията през годините е постоянна величина. Концепцията за последователността от действие при направата на вино е ясна и строга. Няма стихийност, има постоянство. Сортовете грозде са внимателно подбирани. Гроздобера се извършва на ръка в ранните часове на деня в малки касетки. Транспортира се до винарната в хладилни камиони. Сортира се, за да се отстранят всички некачествени зърна. Качественото грозде постъпва в гроздомелачката, за да се извърши ронкането, отделянето на зърното от чепката. След ронкането гроздовата каша постъпва в съдовете за ферментация, която се осъществява при стриктен енологичен и температурен контрол. Ферментацията е разделена на 3 етапа – мацерация, бурна алкохолна ферментация и следферментативно задържане на виното в дживлите. След източването на младото вино, по-голяма част от него се напълва в френски дъбови бъчви, за да се постигнат следващите етапи от развитието и оформянето на виното. В зависимост от категорията на съответния бранд, вината съзряват в бъчва от 9 до 18 месеца. В Драгомир няма място за компромис с качеството, а затова не се акцентира върху количеството. Капацитетът на винарната е около 60 000 бутилки годишно, партидите на отделните марки са лимитирани, някои от тях са само за ценители, други са напълно персонално брандирани. Всички въпроси – как се произвежда виното, от кого, къде ферментира, в какви съдове отлежава, колко големи са бъчвите, как да се научим да дегустираме, могат да намерят своя отговор на чаша вино в приятна обстановка. Любопитството ще бъде задоволено директно от неговите създатели – Наталия и Константин. Двамата създатели на Драгомир са едно от малкото семейства енолози в България, което работи заедно. Виното е техният живот. Тук то се прави с любов и с пълна отдаденост. Романтичен филм или обречени на успеха? И двете. Наградите, които притежава винарско имение Драгомир, са повече от годините, които са минали от основаването му. За Наталия и Константин обаче истинско предизвикателство е да създадат продукт реликва. Може би вече са успели. Докосването до всяка бутилка вино от винарско имение Драгомир претворява вековната традиция на удоволствието. Истинско богатство на цветове, вкусове и аромати. Пътешествието започва с Питус – интензивен рубинено-червен цвят с аромат на зряла слива, подправки и шоколад.
В Каризма преобладаващите акценти са кожа, слива, кафе и червени плодове. Финалът е пикантен с послевкус на сладки подправки и ванилия. All in one се консумира с леки храни, паста, ризото. The Project притежава ефирен и нежен цвят. Долавят се нюанси на ягода и цветя. С сарва се поднасят сочни меса, а дъбът е нюанс както в аромата, така и във вкуса. В винарско имение Драгомир виното е символ на удоволствие и стил. Дегустацията на вината ще добие истински романтичен привкус, ако се съчетае с разходка из стария Пловдив, където античност и артистичност си дават среща. Хората на изкуството, музиканти, артисти, художници, намират своето вдъхновение в брилянтната му архитектура. Туристите пък просто няма как да отминат града на тепетата. Така го наричат местните заради хълмовете с накацали по тях къщи. Тепетата са уникална туристическа дестинация и са в класацията на списание Forbes за местата, които всеки себеуважаващ се човек с авантюристичен дух трябва да посети. Днес Пловдив се гордее с още една забележителност. Ценителите на уникалния вкус и аромат няма как да не я открият за себе си. Винарско имение Драгомир, където всяка чаша вино те кара да се чувстваш неповторим. Watches from